Кой е четвъртия ли ти урок е това или пети? Катя? Пети месец. Пети. За и до сега, да. Как ти виждаш от първи до пети урок? Има ли разлика, няма ли? Какво се случва с тебе, какво не се случва? Има разлика, защото доста работи вече правя на тези години. Да. Никога не съм правила гимнастика. Сега играя. Да. А сега какво ти е впечатлението от този урок? По-зле ли се чувстваш? По-добре ли? Не, много съм добре. Благодаря на всички, които ме пряскаха. Добре. Обичам ви. Да, и благодаря много и на тебе. Доста неща научих днеска и разбрах, че лачна е много важно нещо. Нали, успях по 10 минути да стоя на фейките. Браво! Мисля, че добре се справих и ще продължавам. Супер! Георги, ти си за първи път. Кажи нещо лошо за... за нашия семинар урок. Какво е твоето впечатление? По-зле ли се чувстваш? По-добре ли? Не, аз се чувствам по-добре. Само че имам чувство, че в гестапо са били по-нежни. Нали? Нали? Добре, добре. Не, шумно се разбира се. Да. Безспорно една полза, по-леко е леко така. Чувстваш по-известна лекота. Добре, добре, добре. Но явно трябва постоянство. Добре, добре. Добре. Не ли ти си за първи път, пък и си била на плажа? Аз не съм до сега записвал. Кажи какво е твоето впечатление от този 5-часов урок? Аз съм много доволна. Независимо, че в началото ми е малко трудно, като за първи път. Да. По-зле ли се чувства сега? Изтощена и скъпа? Дойдох в по-такова състояние. Кръвното ми беше по-високо. Сега не мога да го премеря, но се чувствам много по-добре. По-свежа се чувствам. Добре. Доволна съм. Благодаря за всичко. Да, моля. И на всички. Добре. И мисля, че ще бъда по-настоятелна заради здравето си и по-редовна. А как са стегнатите крака в началото и сега? Има ли някаква разлика? Има лекар. Добре. Благодаря за всичко. Моля.